Ало, Диона, здравей! Да ти кажа, че сме на лайв в момента. Първо, да те предупредя. Е, благодаря ти първо, здравей, че Диона! Вдигаш. И от тук, от кого водещите, не знам дали си пуснала нещо в YouTube, ама в моя подкаст канал се провежда този разговор на високо говорител си. Добре, слушам. О, болна си още нещо. Не, просто се задавих. А, добре. Ами как си? Добре съм. Ти как си? Бива тук, имам някакви тързания, че звука нещо не е наред, ама да. Сега съм по-добре, като те чух все пак. Ало, колеги сме, както се казва. Добре дошла в клуба. Да не си стана по-сока вече. Не, просто нямам книжка от известно време. А, добре. Да, виж... Те шегите ги беше донесла на роста от Свен. Кажи сега, какво е темата. Предполагам, че искаш да ме питаш за ситуацията. За ситуацията, да. Разкажи каква е ситуацията. За която дец вика целият интернет говори. Ми то няма какво да добавя, щом вие говорите в целият интернет. Вие сте неясно, аз какво да кажа. А, пите, какво точно се случи? Вярно ли е, че в 4 през нощта са те спрели и си буйствала нещо? А как се буйствам? Аз да не съм 100 кг мутра да буйствам. Аз съм момиче. А човек, как... който си спазва закона. Аз съм се съдействала на органите на реда. Отговорно момиче съм. Естествено, че не съм буйствала. Това са жълти глупости. А къде те спряха? Ами на булевар България. Някъде там има едно като завой, като кръгово, към една бензиностанция се завива. Не знам дали е удачно да я кажа. Да, проблем. И там не спрях. Аз веднага се спрях. Бях с много минимална скорост. И се отзовах. Аз винаги като ме спират органите на реда, се отзовавам. Това е... Това е доста... минимума. Доста добре, да. И какво ти казаха? Здравейте, така е така. Добър вечер. Правим рутинна проверка за алкохол и аз казах окей, понеже нямам притеснения, дадох, той тестът беше отрицателен, след което поискаха да направим тест, който да е за наркотици, аз също съм сигурна, дадох и за наркотици, обаче не знае защо се появи, че е положителен. Аз бях изумена и реших да го успоря. И заради това поисках да дам кръв. А ти сама поиска? Ти сама поиска да дадеш кръв. Е как? Аз съм сигурна в себе си. А... Аз ако не съм, трябва да съм невменяема и неадекватна, за да предприема такава стъпка. А как си обясняваш положителната проба? Ами, нямам обяснение за това нещо. В очакване съм на кръвната. Не знам какво да кажа. Няма да коментирам, тъй като не съм човека, който да го установи. Има си... лаборатории, в които се правят тия неща, има си хора, които се занимават с тия неща. Аз не съм лицето, което да оспорва или да казва каквото и да било по това въпрос. Аз съм човек, който си знае и е сигурен в себе си, че зад волана не сяда под въздействието нито на алкохол, нито на забранени субстанции. Ама чакай, сигурна съм в себе си. Тя тази кръвната проба, тя не е ли излязла? Те и по новините съобщиха, че... И кръвната проба също е положителна. Ами, виж сега, до мен такава информация не е достигнала лично. Нито от адвокатите, с които съм се взела да ме защитават, нито от прокуратурата, нито от никъде. Това е неофициална информация, която не е по никакъв начин. По принцип би следвало до мен да достигне първо, пък изведнъж да стига до новините и до хората. До мен не. Тоест... Не знам кой дава такива констатации без да е някъде документирано. Кой какво казал... Аз не мога да коментирам. Всички медии, аз, да, излязоха. Там информация няма. Това е неофициална информация. Утре могат да кажат, те така бяха споменали по новините някъде там, че ми е счупен носа, че съм катастрофирала смъртоносно в сайтовете, ако бяха написали неодавна. Пък аз, слава Богу, си бях жива и здрава. Тоест, кръвната ти проба не е излязла още, така ли? Не са те уведомили. До мен не е достигнало такова сведение. Нещо... Нито до моите адвокати. Може да е кода да я следим. Добре. Но, много странно. Да, да, аз доколкото знам, те излизат много бавно и даже се изненадах в този случай. Ама аз също съм изненадана и по принцип това е строго конфиденциална информация. Ако трябва да бъдем, нали, сега сериозни извън майтапа,
това е информация, която трябва да достигне първо до мен. Нали, остави това дали съм популярна или не съм. Ази... Не знам защо хората вярват на тия неща. Аз не съм получила такава информация. А тая история с Норофена и Колдрекса, взима ли Колдрекс и Норофен? Вкъщи имам, аз съм се оставила няколко, защото е хубаво човек като настине да предприеме мерки. И си имам, да. Мисълта ми е тази вечер, взима ли Норофен и Колдрекс там? Ми, аз сега съм в добро здравословно състояние. Не, не, като нито те спряха. Нито съм взимала някакви лекарства, нито нищо. Там като те спряха в същата вечер. Така. Дали си взимала, защото излезе пак едно твое стори, че заради Норофен и Колдрекс се е излязло? Мое стори не е излизало, даже защото като ме спряха, аз нямах телефон, той ми беше конфискуван. Не, не, някъде, може би 1-2 дни по-късно. А, хората, какво са написали, пак може да отите везете ли? В смисъл, публикувала ли си някъде, че си взимала Колдрекс и Норофен? Какво значи да го взимаш? Еми, че си пила, де, че си пила, де, че си пила, не идва ли това от твоя стори в Инстаграм, всъщност? Не, не, никаква такова стори не съм качвала, в което да упоменавам, че съм пила Колдрекс. Верно ли, бе? Чакай, бе, как, откъде идва това подявали? Не, аз качвам сторито, с които се забавлявам, има готини мемета, които ме забавляват искрено и наистина споделям някои от тия неща, но никъде не съм качвала моя стори, в което стори да кажа... Вижте какво, аз съм пишет. Като ми забързаха там да ме интервюерят, и са ме питали, приемала ли си някакви медикаменти през деня. Аз казах единствените неща, които съм пила. Днеска съм пила, понеже ми беше студено. Аз наистина снимах клип на минус 6 градуса в Стара Загора. Съм снимала клип и нали знаете аз колко се облисам в моите клипове. И наистина ми беше доста студено и превентивно пих няколко практики на Норофен. Това само съм казала. Е, да, значи казвам. Това е истина. Да, е, да, да, ето, да, значи... Знаете как се интерпретира от медиите, от тези, от турките, си е тяхна работа. Е, не, не, едно към едно, че, че така си обясняваш положителната проба. Добре, аз все пак съм, все пак съм длъжен да те попитам дали си взимала и кокаин във въпросната вечер. Кой ще вземе кокаин и си да даде кръвна проба, ти трябва да... Това означава се едно да те разпънат на кръст и ти да кажеш ми дайте ми пироните, сам ще ги забивам. Зависи колко кокаин си взел. Даже пише за кокаин и марихуана. А, дай, а ти точно така, вярно, пишеше и за урина. Давала ли си урина някъде? Естествено, ти като отидеш в този се дават тия двете неща. А от урината какво излезе? Намерени ли са там разни субстанции? Чакай само да видим дали ще дигне пак. Да не би да не си платил интернета. Абе, нещо, не бе, сметката ми е точно... Так му викаме на най-интересното, ама виж, създаде съспенс. Имаше, да. Защото, нали, чулите какво те питах последно? Не душа. А дали след като си дават урина са ти намерили марихуана, защото това излезе също като информация? Вие продължавате да твърдите за някаква информация, която е неудостоверена, че е истинска. Моля ви се, не дейте така. Не, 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 аз питам. Добре, че са медиите да разбера какво се случва в живота ми, между другото. Добре, че са те. Добре, а от урината излезе ли ти пробът? Не. Не? Не знам, вижте сега, явно хората имат грешна представа за нещата и много, твърде много вярват на всичко, което се пише. Ето кое-що прочетох, че съм казала... че аз не работя за жълти стотинки, че съм обиждала хората и така нататък. Това са някакви пълни глупости. Изобщо аз нито буйствам, нито обиждам. Аз гледам да реагирам, нали, с усмивка, въпреки целият той хейт, който честно казвам, но сега извън рамките на шегата пак много погледа на моите близки, на моите родители. Те го приемат много тежко, нали, знаеш, те са по-големи. Ема то се пак и... Той... Нали, да не говорим, че е моя брат, е в няма как да се видим на живо. Той ми вика, поне да те гушна, аз вика, знам колко си отговорна и така нататък. Просто нещата се отразяват много копти на семейството ми. Мен не боли наистина, сега тук честно ти лукам, боли ме, защото аз много държа на майка, на татко. Много се старая винаги да им го показвам. И когато се случи, например, нещо, което да е
или относно моето здравословно състояние, относно моя личен живот и излезе първо в медиите. Например, когато стана катастрофа, чакай сега то. На мен ми падна тогава батерията и майка ми е прочела, че ми е щупен носа и съм в болница. Ти представяш си как се чувства една майка да прочете такова нещо за детето си и да няма връзка с него. Представи си, айде ние не сме родители, ама ти може ли си представиш как се чувства един родител да чете такива неща за че са го фанали. Да вижда, нали, как го заливат с омраза и хейт и то. А, не, чакай се. Няма, е, има все пак някакъв повод. За... Ами, виж сега, аз съм сигурна в себе си. Никога не съм сядала зад волана под влиянието на каквато и да била субстанция, заклема се. Урината обаче излиза до 24 часа, понеже съм давал доста пъти. Ай, тя би се тестирали? Не, аз съм ходил по собствено желание да се тествам. Ами, знаеш ли, аз чисто за мило успокоение, като ме пуснаха и малко си взех така въздух от цялата ситуация, отидох да си направя и всичко ми беше отрицателно. Uh-huh. Но не съм го коментирала никъде, защото знам, че се интерпретира погрешно. Хората си кажат, да, тъпа мангасарка, челкарка. Значи все пак са излезли резултатите, така ли? Аз не се оправдавам, именно затова и не се и извинявам, защото все още не мога да се примиря с това, което хората вярват. Да. Аз себе си знам как си. Всъщност, това ще я да те питам все пак. Чувстваш ли, че е добре да изпиташ някакво съжаление предвид фактите, но ти казваш, че не са факти. Те са... Семейството ми. Съжалявам за този шок, който се нанесе на моите родители. Съжалявам за това, че много хора не го допускат и не го вярват, но представете, че аз успея да докажа, че съм невинна. После на мен, който ми върне целият стрес, нерви, време, самочувствието, което се смачка, кой се върне на родителите ми тая бяла коса в рамките на два дни, която им излезе на тия хора. Нали, казвам го метафорично. На моите близки, остави ме мене. Аз съм свикнала в шоу бизнеса, знам, че винаги хората рано или късно ще опитват за нещо. В случая според тях дори има за какво. Добре. Но кой се върне на моите родители това, което те загубиха, чисто емоционално и психически като натоварване относно това нещо. Кой ще се извини на моите родители да каже, ми извинявайте, това момиче явно не е била виновна. Явно... Аз ще съм първия. Не е карала на друсана. Аз ще съм първия. А последно, понеже се завъртяха едни клипове от стари твои подкасти, Прив, където обясняваш, че си взимала кокаин. Последно, кога си взимала кокаин, помниш ли? Отдавна е било. Аз съм била и по-малка. Аз тогава го казах. Аз не съм крила, бе. Аз с голямо спокойствие съм го казала, тъй като аз даже дори там си спомням. Това беше не тази година, а миналото. Да, още бях руса. Да, спомням си подкаста, тя ме пита... Тя миналата тема, като малка. За сексуалната тема и по този повод мисля, че го засегнахме и аз казах, че съм пробвала, че съм била по-млада, ага. В тинейджърските ми години, студентските. Но съм го надживяла този период. Добре, няма значи, финално само, за да изчистим фактологията, защото виж тук, то е важно, хората в интернет от това тръгват спекулациите. Кръвната ти проба не е излязла, нали така? Така ли казваш? Мен не са достигнали сведения от адвокатите, ага. Нито от прокуратурата, нито от разследващия, че пробите ми са излезли. А това е официалната... Това важи и за официалната проба за урина, която си давала, така ли? А отделно ти си правила по собствено желание. А ти си правила по собствено желание друга проба за урина. Естествено, аз съм длъжна да отида и да вина. И тя е отрицателна. Да. Ами, а урината тя може да питаш, да я знам, утре тя излиза бързо. Ако ти е любопитно, да я не знам. Аз си чакам, защото си има установен ред, по който се действа. Да, да. Еми, добре. Окей, виждам, че тук имбрейсваш меметата, даже си промоутваш песни, но това е просто защото ти се чувстваш в крайна сметка, че ти знаеш, не, че не си направила... Просто защото съм умна, за това е. И не си направила нищо. Та извън кръга на шегата. Цялото нещо го мултиплицирам по начина да изглежда забавно, защото ако не е по този начин, аз трябва да седна и да се депресирам. Ами да, ама виж са. Ами ако... Аз реално нямам причина да го правя, защото аз съм сигурна в себе си. Ако... Аз ако не съм сигурна...
Ако си, да го направя. Ако си карала с кокаин и марихуана и в същото време го отричаш и постваш клипчета, с които уж се ебаваш, а ако си карала и си употребявала, означава по-скоро, че се държиш нагло и не просто не съжаляваш, а си мега нагла, тогава има проблем. Но нашия случай не е такъв, нали? Глупости. Не знам кой как си го интерпретира като нагла, като забавна, като кой както иска да си го интерпретира. Аз за себе си съм напълно спокойна пред себе си, пред съвестта си, пред Господ, пред близките ми, те ме познават. Оттам нататък по медиите излизат много неща се пишат, много неща се казват. Аз ако седна да ги опровергавам, трябва цял ден да събирам телефона и да си нямам друга работа, както те си нямат и чакат някой да напишат нещо и за личния живот на някой друг, да изкарат някой лев, което аз не го смятам за достойно. Има си журналисти, които ми звънят, които ме канят на интервюта. Аз в момента, в който се почувствам готова, ще отида в някоя сериозна медия. По-сериозна от тази няма да намериш, само да кажа, че по-сериозна няма как. Последен въпрос. Би ли съдила медиите, тук ми подаде колегата въпроса, за това, че са писали всички тия неща, ако наистина няма излязла проба в централната емисия новини, твърдят, че кръвната проба потвърждава резултатите, меко казано скандално. Примерно аз бих ги съдил, даже съди един за по-малко. Ами, виж какво... Ще остана на този етап, няма да коментирам по тази тема, тъй като съм се фокусирала на песните ми, ще спускам няколко парчета в момента, подготвям си клиповете, подготвям си нещата, обръщам си внимание на семейството, на хората, които ме подкрепят. Всеки ден получавам съобщения, обичам те, вярвам ти, това нещо ме мотивира, това нещо ме радва. Медиите, рано или късно, ще се види какво става, няма да ги коментирам, тъй като те са ми по себе си. Достатъчно добре се справя с това да се излагат до известна степен. Нали, има лъжливи статии, които аз няма да губя от енергията си, да им падам на ниската вибрация. Не съм сигурна, че ще предприема така тук. Добре, Диона, ще чакаме новата песен явно. Тук тая само съм си отворил чак. Да, тук за няколко дни. Само да пусна малко. Има нарушен в нея. След няколко дни само да я пусна. Не я пускам още една, казва се Наркос. Тупан Бела е яко да говоря. Много продуктивно си е подействало явно. Ама 2 месеца назад във времето записах 8 парчета, аз имам албум, който подготвям. А Наркос от тях ли е? Или сега се роди? Мега... Е така мастермайнда да ги записал и сега нарочно да фан. Аз много вярвам в манифестацията. Наркос ми беше много интересно и без да искам я да се манифестам. Без да искам шръмъка е малко. Може да си спомнила за отминалия период. Не, никога не съм била активна в това отношение. Предлагам ти сега да ти организираме на тебе един рост. Какво по-добро за имиджа и каква по-добра самоирония? Не. На имиджа не ми трябва никакъв момент, никакъв, как да кажа, стълб, на който да се подпирам. Смятам, че аз бих могла единствено да бъда стъпало за някой. Ама... Ние стъпихме на твоя гръб сега, не може да се отрече. Даже ми е така бяло ми остана. Да. Ако не, по друг начин ще платим. С друг материал. Шегувам се. Добре, ми благодаря ти, Диона. Наистина оценявам, че съвсем ексклузивно се включи в нашия подкаст с гадния звук. Наистина сигурен съм, че и хората са... Другия път ваучер и звука, моля те, малко с нещата на ниво. Все пак, нали, уважаваме се, приятели сме преди всичко. Добре, мерси. Айде. Добре. Чао. Айде сега да видиш как се извъртят разговора по медиите. Очаквам интерпретация. Любо на кокаин, говори на Диона на кокаин и други двама кокаин зависими слушат. Виж са, аз, ако не друго, аз съм последният човек, който може да... Ти чете морал. Да. Добре. Знаеш ли какво? Можеш ли да отвориш YouTube и да напишеш най-великия подкаст, да видиш тъмнела, просто да споделиш мнение, дали ти хареса? Имате. Как? Е, как? А, добре, стой. Да. Само да не си ми избрал някаква кофта снимка. Не. Най-великия подкаст ли? Да. Добре, секунда ми дай. Хареса.
Добре, нали? Откъде намери тази тъжна физиономия, бе, човек? Еми, ние просто сме добри в обработката. Иначе, между другото, не можахме... Не, не. Много съм малка, ня... тук, аз съм тук, взимам. Да. Е, тук си на кока, малка човек. Преди една година. И чакай, какво е добре с ново лицето ми? А... Мъжа, това не, да не е изцапан монитора нещо. Я прой да разтъркаш с пръщ. Не, защото аз наскоро не можех да меся домашното и що. Най-вероятно тук си ме хванал в някакъв такъв момент. Да, и не ти се е получила, загорява ти е баницата, защото си малко тъжна. Глупости, как няма ми се получи, бе, аз толкова хубаво готвя. Еми... Който мъж ме вземе, крал ще стане. Още ли не са те взели? Наркобос ще стане. Ох. Не се давам толкова лесно. Ами добре, благодаря ти Дона. Благодаря ти Диона, няма повече и да те задържам на телефона. Да, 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 да. И сега, като... Айде, мерси, мерси, чао. Лека. Чао. Интересно, ексклузивен материал.